Чували ли сте за сините зони? Това са зоните с концентрация на най-много столетници. Някои от държавите са Америка, Япония, Италия и дори Гърция. По-интересният факт е, че те са концентрирани в 5 различни континента, а общото между тях е това. Те ядат цели непреработени храни, като боб, яйца, месо, плодове и зеленчуци. Най-лесният начин, по който можеш да разпознаеш такива продукти, е като обърнеш етикета и видиш, че има един компонент, а не 45. Точно за това те не си следят калориите и порциите и грамажите. Просто хапват и се наслаждават на живота. А ние какво се опитваме да направим? Опитваме се да излекуваме едно уморено и възпалено тяло с още по-преработени и здравословни храни. В сините зони хората не се опитват да излъжат глада. Те истински уважават храната. Не се втурват към най-модерните диети за отслабване, защото не са им нужни. Точно заради това те не боледуват и не остаряват толкова бързо като нас. Последвай ни за още готино съдържание.